смяна на ръководството на болницата в Шумен. Добър вечер, вие сте с новините на ТВН на 4 май. Аз съм Ина Виденова. Ето и по-важните акценти от днешния ден. МБАЛ Шумен е с ново ръководство след протест за забавени заплати. Има ли място за изкуство в бъдещето на младите? Лекари и медицински работници излязоха на протест в шуменската болница. Причината са забавени плащания към персонала. Стига с ниските заплати. Протестът е организиран по искане на работещите в болницата, които са синдикални членове на КНСБ и КТ Подкрепа. Поводът е забавянето на плащания през месец май. Хората имат кредити, доста от работещите в болницата, и те вече влизат в едни черни списъци на банките. От ръководството на болницата обясниха ситуацията с липса на сключен договор с здравната каса, което е пречка да бъдат преведени пари към лечебното заведение по-рано. Можеше още в началото на месец април да подаде документите, за да се подпишат рамковите договори с здравна каса. Протестът протече паралелно с общото събрание на акционерите в МБАЛ Шумен. На него се взе решение за промяна в състава на ръководството. Така на мястото на досегашния изпълнителен директор доктор Атанас Атанасов застава доктор Димитър Костов, който до момента ръководеше поликлиниката в Шумен. В Шуменското училище Сава Доброплодни, наред с профилите по информатика и чужди езици, младежите изучават и изкуства. Както учителите, така и учениците са убедени, че за изкуство има място в бъдещето на младите. Десетокласникът Илиян Илиев е избрал хореография за своя профил в училище. Младежът започва да се занимава с танци от съвсем малък и не се поколебал да продължи заниманията си в клас. Всеки ден тренира по 2-3 часа, но натоварването не го отказва. След репетиция просто заставаш и докато се преобличаш, дори да си изморен, чувстваш някакъв друг вид умора. Не е същата, удовлетворен си. Целият клас разучава с месеци един танц, за да могат след това да представят продукцията като едно цяло. Концентрация, сила, съобразителност. По няколко часа на ден. Това е ежедневието на младите танцори. Пред тях обаче е и бъдещето. Бъдеще, в което искат да продължат да се занимават с танци и хореография. Не е точно да бъда учител, но примерно се занимава в някой ансамбъл или в някакви самодейци да бъда, но да, не искам да спирам никога с танците. Това е много голямо желание. Аз не знам какво ще стане, но иначе народните танци никога не бих спрял да практикувам или да изучавам, било то някой самоден състав, където и да съм, винаги народните танци ще имат място в моето ежедневие. Те са част от мене. Техният ръководител Борис Иванов смята, че танците могат да предложат добро бъдеще за учениците, както това се случва на Запад. Тук нещата са различни. Тук всеки трябва да стане инженер, защото всичко, което е свързано с компютрите. И ако се занимава с нещо различно, много хора биват укорявани. Но след време аз съм сигурен и ще го надявам се да го доживеем, изкуството ще бъде много скъпо удоволствие. Преди обаче да стигнат до заплати и работа, пред учениците има още много часове тренировки и изяви. И те са готови да извървят пътя към успеха си. Винаги, когато сега на сцена съм се притеснявала и когато чуеш вече аплодисментите от толкова много хора, ще пляскат, са дошли заради теб, са купили билети, е нещо много хубаво. Винаги искам да го изпитвам това чувство и даже на по-големи и по-големи сцени да ходя. Стари електроуреди ще се събират в събота, 5 май, в три мобилни пункта в Шумен. Приемат се стари печки, перални, хладилници, телевизори, компютри, монитори и други. На площадките ще се приемат също батерии и акумулатори. Кампанията има за цел да се проведе регламентирано събиране на непотребни електрически и електронни уреди и по този начин да се предпазят градът и околностите от замърсяване. Криминалисти от районно управление Разград разкриха за часове телефонна измама за 26 000 лева. Сумата е иззета и върната на измамената 81-годишна жена. Между 11 часа и 30 минути и 20 часа на 3 май 81-годишната СД от Разград е въведена в заблуждение по телефона, че помага в полицейска акция по залавяне на телефонни измамници. Възрастната жена трябвало да пътува с такси до самуилското село Богданци, където на пейка в центъра на селото оставила пазарска чанта с 26 000 лева.
В хода на образуваното досъдебно производство и предприетите оперативно-издирвателни действия е станало ясно, че така нареченото муле е взело парите и отпътувало за Варна. Впоследствие преносителят на сумата е установен, а финансовите средства иззети. Работата по документирането и изясняването на случая продължават под ръководството на прокуратурата в Разград. Спира движението на тежкотоварни автомобили заради предстоящите почивни дни. Ремонтни дейности няма да се извършват, за да не се затруднява трафикът. От 16 до 20 часа се спира движението на камионите над 12 тона по автомагистралите и най-натоварените пътища. Това съобщават от Агенция Пътна инфраструктура. Причината е, че днес е последният работен ден преди трите почивни дни за Гергьовден и се очаква хиляди да тръгнат на път. С спирането на камионите от движение ще се улесни придвижването и ще се повиши безопасността. Тежкотоварните превозни средства ще бъдат спрени и в последния почивен ден – 7 май от 14 до 20 часа. Забраната не важи за моторни превозни средства, превозващи бързо развалящи се хранителни продукти и товари на температурен режим, живи животни и опасни товари. За улеснение на трафика през Владая има две ленти за излизащите от София. На 7 май от 10 до 20 часа в същия участък ще има две ленти за прибиращите се към София. По време на почивните дни ремонтни дейности няма да се извършват, за да не се затруднява трафикът и шофьорите да пътуват спокойно. Културният календар на Каварна изобилства от събития през май, като акцентите в следващите дни са Денят на морския град, 6 май, и 15-ти общобългарски младежки фолклорен събор с България в сърцето, който тази година ще се проведе под патронажа на вицепрезидента Илияна Йотова. Трескава подготовка тече в Каварна за празника на града 6 май. През целия ден на площад защитата на Каварна ще тече концертна програма за жителите и гостите на града. Това е ден, в който площада е изпълнен с много хора, върви си търговията, цял ден музика, настроение. Разбира се, без талантливите деца на ансамбъл Бизона няма как да мине този празник. Наши специални гости обаче ще бъдат и ансамбъл Добружа и добружанската певица Ивелина Колева. Музикален спектакъл «Бок-рок» на Филип Аврамов и приятели и празнична заря са предвидени във вечерните часове на площада. Вицепрезидентът Илияна Йотова пристига на 10 май, за да открие юбилейното издание на събора с България в сърцето. Тогава ще бъде даден старт и на туристическия сезон. В програмата, която направихме, имаме посещение и на село Българево и село Челопечене. Първо, за да опита от прочутите в цяла България гагаузки гозби и след това да усети емоцията от добружанския фолклор. Каварна очаква рекорден брой участници за събора, който ще се проведе от 11 до 13 май. 1000 фолклорни изпълнители от цялата страна. С награждаване на победителите и изложба с най-добрите творби приключи областният конкурс «Нарисувай приказка», посветен на 130 години от рождението на Дора Габе. Той беше организиран от Регионалния исторически музей и в него участие взеха 142 деца на възраст от 3 до 7 години. Развълнувани деца и техните родители присъстваха на награждаването на победителите в областния конкурс. Журист председател Магдалена Трифонова, уредник в дом паметник Йордан Иванков, определи най-добрите детски рисунки, вдъхновени от творчеството на Дора Габе. Целта на конкурса, който се организира за първи път, е децата да се докоснат до творчеството на поетесата. Стихове, поеми, разкази и да пресъздадат впечатленията си със средствата на изобразителното изкуство. Дора Габе е дъщеря на равнината. Такава експозиция се намира в дом паметник Йордан Йовков и държахме при все, че единствен по рода си конкурсът да бъде областен. Децата са рисували по 67 творби на Дора Габе. Детската интерпретация е много слънчева, зарежда се с енергия, а основното, което ние целяхме да си припомним за самата Дора Габе, за нейния живот, за нейното творчество, смятам, че си изпълнихме задачата. Те бяха разделени в две възрастови групи, като във всяка от тях бяха връчени първа, втора, трета и специална награда. Първо място сред най-малките участници зае Димитър Иванов от детска градина Пчеличка за рисунка по разказа Трамвай, а най-добрата рисунка в групата на 6-7 годишните бе на Тимур Мурат от градина Дора Габе за рисунка по стихотворението Кончеви хругонче. С каква рисунка участват и в конкурса? Ами с учителка, най-добра учителка и с природни бедствия. Много обичам да рисувам. Какво най-много обичаш да рисуваш?
Ами, животи. Нарисувах майка, деца, пролетна картина. Програмата включваше рецитал по стихове на Дора Габев, изпълнение на деца от Едноименната градина. Изложба с най-добрите рисунки от конкурса ще остане подредена до 21 май в Дом паметник Йордан Йовков. 4-годишните деца да бъдат задължително в предучилищна група. Това предвиждат промени в стратегията за намаляване на дела на преждевременно напусналите образователната система. Корекциите бяха одобрени и от Министерски съвет. На практика 4-годишните българчета ще имат 3 години задължителна подготовка преди да тръгнат в първи клас, вместо 2 години, както до сега. За да стане това обаче, трябва да се приеме промяна в Закона за предучилищното образование. Според планираните промени до края на 2020 година, 90% от децата в тази възраст трябва да посещава задължително детска градина. Тази идея обаче на този етап не е добре приета от родителите. Темата ще бъде дискутирана допълнително с тях, за да се постигне консенсус, коментираха образователни експерти. Според училищни директори идеята е добра, но има много неща, които трябва да се обмислят преди тя да стане факт. Всеки престой в такава институция, в училище и в детска градина, намалява дела на влияние на семейната среда, на улицата. От друга страна имаме целенасочено взаимодействие на педагогическия персонал на детската градина и училище с децата, което винаги, според мен, ще бъде добре. Енчев изрази задоволство, че Министерството на образованието се е ангажирало с проблема за по-пълното обхващане на децата в системата. Децата ще влизат доста по подготвени в първи клас. Аз смятам, че основно това е много важно за децата от етническите малцинства и това трябва да се каже, че става въпрос основно за тях, разбира се и не само за тях. По думите му, трябва да се прецени внимателно и това дали децата на 4 години са готови да понесат задълженията си в образователната система. Томове от издание на История на България е открил до контейнери за боклук в Силистра местен жител. Въпреки, че книгите се продават от 50 до 200 лева всяка, той ги е дарил на местната природоматематическа гимназия. 6 от 9 тома на История на България, издани от 1987 година, намери местен жител на Силистра до контейнери за боклук. Георги Марков вижда книгите, докато върви по една от силистренските улици. Прибирайки се, видях ги случайно до контейнера и сметнах, че мястото им не е там. И веднага се звъннах на учителката ми по история. Марков решава да дари книгите на училищната библиотека. Когато споделя идеята си, преподавателката по история е приятно изненадана. В същото време възмутена, когато ми каза къде е намерил тази поредица от българската история. Болно е, когато видиш такъв труд, такава ценност, която може да възпитава близо до кофите за боклук. Според експерти, поредицата е уникална и наистина много скъпа и ценна. Това е обобщението на българската история и нейните достижения до края на 20 век. Би го нарекал посегателство върху това, което наричаме самочувствие на българина. Първият том е история на траките, която все още не е променена на базата на данните от специалиста професор Александър Фол. Втори и трети том са средновековната българска история, която не може да бъде променена на базата на изворовия материал. Четвъртия върви 15-17 век, а пети и шести българското възраждане. В българското възраждане се залага на колоса в това отношение професор покойният Николай Генчев. Със сигурност този, който е изхвърлил литературата, не е чел Мигел де Сервантес, който пише, че народ, който не помни своето минало, няма бъдеще. И в края на емисията ни поглед към по-важните международни новини от 4 май. Екипите, които издирват изчезналия през 2014 година малайзийски самолет, са намерили останките на два кораба, потънали през 19 век. 10 000 души са евакуирани от хавайските острови заради изригването на вулкан, а кола-бомба уби служител на Международния спасителен комитет в Сирия. Следват подробностите, събрани в хроника. Открити са останките на потънали през 19 век кораби.
На находката се натъкнали екипите, издирващи пътническия Боинг 777 на малайзийските авиолинии, който изчезна на 8 март 2014 година по време на полет от Куала-Лумпур за Пекин. На борда му имаше 239 пътници. Предполагаше се, че самолетът се е разбил в морето. Миналата година Малайзия, Китай и Австралия прекратиха своето издирване, най-голямото в историята на въздухоплаването, след като похарчиха 150 милиона долара. Останките на потъналите кораби са били открити през 2015 година на около 2300 км от бреговете на Австралия при първоначалното издирване на малайзийския самолет. Намерените останки са на търговски кораби от 19 век – един дървен и един железен, като и двата са превозвали въглища. Те са били открити на дълбочина между 3700 и 3900 метра, приблизително на 36 км един от друг. Двата кораба вероятно са имали екипажи от по 15 до 30 души. Потъването им вероятно е било причинено от експлозия, нещо обичайно при превозването на въглища. Според изследователите най-вероятно става въпрос за кораби, пътували от Великобритания към изтока. Около 10 000 жители на хавайските острови са били евакуирани заради изригването на вулкана Килауеа. Изригването на лава и пепел от вулкана беше предшествано от земетресение с магнитуд 5 по скалата на Рихтер в района. Регистрирани са още трусове с по-слаб магнитуд. През 1924 година същият вулкан избълва 10 тона вулканични скали във въздуха и един човек загина. Избухна кола бомба в северозападна Сирия и уби поне двама души. Включително служител на Международния спасителен комитет съобщиха от центъра на хуманитарната група в Нью-Йорк. Взривът е избухнал близо до центъра на комитета, който предоставя помощ на сирийските бежанци в района на Дана в северозападната провинция Идлиб. Един от загиналите, Саид Алгафри, е работил като охранител в Международния спасителен комитет. Той е 38-годишен бежанец от северния град Алепо и е бил женен с 4 деца. Това беше по-важното от Шумен и региона. Повече новини ще намерите на сайта ни TVNBG. От мен Ина Виденова и екипа ни спокойна нощ!